колегите. Виждам го даже. Здравейте, господин Терзийски. Народен представител, повтарям пак, от Продължаваме промяната, Демократична България. Но, много любопитно, между другото, за първи път включваме от кулоарите и кандидат за кмет от Продължаваме промяната, Демократична България в Велико Търново. Здравейте. Здравейте. Сега, противно на анонса, ще започна първо с парламентарните теми, за да стигнем до местните избори, тъй като преди минута-две буквално говорих с Иван Ченчев от БСП и те нарекоха още вчера решението на вас, мнозинството в парламента за даряване на ракети, изпращане на ракети за комплекс С-300 към Украйна, национално предателство, цитирам. Обосновете това решение и какъв е вашия контраргумент на подобна риторика? Аз мисля, че много ясно се каза през последния ден, че става въпрос за едни ракети, които са дефектни и които не се използват. И те ще бъдат дадени на Украйна, за да могат те да изпълняват защитни функции. Това е много важно да се подчертае. И че ние по никакъв начин не даваме нещо, което ни върши работа в момента на българската армия. По отношение на обвиненията, че се дават ракети, които на нас тук са ни полезни и ние ги ползваме за отбрана на въздушното ни пространство. Днес, между другото, в телевизионно интервю това чухме от Димитър Стоянов, който е бивш министър на отбраната в служебния кабинет на президента Румен Радев. За съжаление, в момента се използва всяка една такава тема за предизборна риторика. И преди мен колегата Ченчев дори използва това, че голяма част от фактите бяха обсъждани вчера на секретно заседание и се насаждат ни внушения. Аз мисля, че фактологията е ясна. Става въпрос за дефектни ракети, които по никакъв начин не са необходими към момента. И не могат да се ремонтират, което е много важно тук. И не могат да се ремонтират, казвате. А защо не се знае точната бройка? Всъщност основен аргумент на БСП, доколкото разбираме, че ги притеснява факта как нямат отговор колко точно изпращаме. Това стана ли ясно вчера по време на това засекретено заседание? Това няма как да бъде коментирано, тъй като е част от това секретно заседание. Има яснота, а и това ще бъде и от правомощията на Министерство на отбраната. Въпросът е, ясно ли е числото за вас? Аз не искам да го знам, щом е секретна информация. Въпросът е, дали всички формации сте осведомени колко са? За мен числото е ясно, да. За вас или за всички? Защото това е важно. Ченчев казва, да се, че за не всички... знае. За мен трябва, според мен всички трябва да се запознати с числото, да. Господин Ченчев каза, че не знае и се подписвал празен чек. Затова се опитвам да разбера кой казва истината и кой нещо не е разбрал. Ами затова казвам, че се използва тази тема за предизборна риторика. Тоест групата на Продължаваме промяната, Демократична България знае точно колко дефектни, неизправни ракети ще изпратим към Украина. Пак казвам, това е от компетенцията на Министерство на отбраната, но имаме такава информация. Да, вече оттам нататък Министерство на отбраната трябва да си вземе съответните мерки. Господин Терзийски, влизаме в местната кампания, кампанията за местните избори. Прощавайте, буквално утре, ако не се лъжа за нас, медиите започва същинската кампания. Предполагам, че вие сте от Велико Търново. И заради това сте издигнат като кандидат за кмет, също подозирам. Разбира се, вие може да разкажете повече за това, защо сте лицето на Продължаваме промяната, Демократична България. Там, като отидете, какво ви питат хората? Познават ли ви? Наясно ли сте с проблемите? Какво първо бихте разрешили като проблем? С какво първо бихте се захванали? Аз непрекъснато се връщам в Велико Търново. Това е място, в което аз живея и когато говоря с хората, те ми споделят техните проблеми. Бяхме преди няколко дни там и тя ги вълнуват много конкретни неща. Те не искат грандиозни проекти, не искат големи обещания. Те искат неща, които реално ще променят живота им в момента. Те искат удобни автобуси, искат... чиста градска среда, искат осветление по улиците, искат сигурност. Аз искам да им предложа един отворен модел на управление, в който вратата на кмета да е отворена, в който да наистина да се чуват техните проблеми и да се решават. Аз искам те да имат сигурността и да знаят, че имат кмет, който е сред тях, който ги чува. Моята програма е написана от тях.
при всички тези срещи, които ние провеждаме, при всички приемни, които ние сме организирали. Искам да има прозрачност, да няма корупция и да има яснота на, харченето на публичния ресурс. Това е много важно. Господин Терзийски, на финала, понеже сме в този контекст на разговора, всъщност Даниел Панов, който е настоящ кмет на Велико Търново, преди ден буквално е направил своята заявка за четвърти мандат начало на Велико Търново. Четвърти мандат. Това са много години. Предполагам, че разсъждавате и над този въпрос. С какъв опонент се сблъсквате? Имате ли притеснение? Всъщност, как ще убедите хората да ви се доверят точно на вас? Хората имат усещането, че Велико Търново е в застой или че то се движи по някаква инерция. Града има нужда от нова енергия и вярвам, че аз съм човека, който мога да го дам, заедно с подкрепата на моя екип и на всички хора, които ежедневно се свързват с нас, дават ни идеи, които ние сме готови да реализираме. Така че аз съм оптимист за местните избори и вярвам, че с много ясни и конкретни решения и с визия за управлението на града, може да дадем много конкретни решения за неговото така светло бъдеще. Аз като архитект знам, че трябва да се започне с общи устройствен план на града, защото има много големи инфраструктурни проблеми, има презастрояване в града, така че това са първите неща, които аз ще се захвана. И както казах, древните неща, които всеки един човек ще усети в ежедневието си, че ще бъдат променени. Благодаря ви, господин Терзийски. Очаквам наистина да започне от утре нататък защитинската кампания, за да започнем и ние по правилата на работа в тази кампания, да имаме време изцяло с кандидатите да говорим за приоритетите и да влезем в конкретика вече с заявките си към гражданите на различните населени места в страната. Успех ви пожелавам. Благодаря. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми от днешния ден.